Колеги, откривам заседанията на постоянните комисии. Общинско собственото и пътища. Да. Социална политика? Така. Започваме по регламента, по който сте получили материалите. По първа точка от проекта за дневен ред дава думата госпожа Йорчева, председател на постоянната комисия по общинска собственост и стопанска политика. Докладна записа от нас едно самоизпитиране на собственост на определен за фотоволтаична централа, която влязла в сила и разположена в град Кралжа чрез продажа на общинска собственост на новообразувания урегулиран имот. В общинската администрация е постъпило писмено обявление от собственика на ДНК Агро ООД, управител Войтек Кашев. Същия притежава два имота и иска да приобщи 2000 квадратни метра площ, които му искат за целия имот, който е 2 декара и 200 квадратни метра. Същия този имот Агро 25 чрез решение 215 на общинския съвет град Кралжа и променен статута му отпадъчни в частната собственост. Пазарната оценка е в размер на 2310 000 евро, като 30% от постъпленията ще се използват за финансиране за изграждане на основен и изключително на социално-техническа инфраструктура за територията на съответна община Кралжа. Ако сте съгласни или ако имате въпроси, може да ми дадете. Ако не, можем да слушаме този резултат. Преминаваме по втора точка от проекта за дневен ред. Отново давам думата на госпожа Йорчева. Докладна записа, която у нас бил относно продажба на зачен подземен имот, намиращ в село Поляно, става по зависша здравна служба. Става по засухна задария по средна 1960 година. Основен ремонт на градата не е правен и е добила тук амортизиране на топката, създаване, което са наречени подвери на мазурката, тавана на сни и частично пазна мазурка, вътрешните върти липсват. Има интерес за закупуване и по тази причина трябва да се вложи на търг. Има интерес към нея. Продажната цена е в размер на 9840 евро ДДС. Като спечелилият на търга купувач възстановява за своя сметка цената на пазарната оценка и 30% от постъпленията от продажата на имота отново ще се финансира изграждане на основен и същ ремонт в село Поляно. Ако имате въпроси, и последната точка от проекта за дневен ред, отново давам думата на госпожа Йорчева. Докладна записа от нас Киров относно даване на съгласие на избор на управляваща и язовирна цена за срок 10 години. Се намира в село Иличеково, площ 90 квадратни метра. Процедурата е поради изтичане на срока на предния договор. Ако имате въпроси, ако имате предния гласуване. Така, в четвърта точка от проекта за дневен ред давам думата на доктор Йорчева, председател на постоянната комисия по социална политика. Бюджета за изпълнение на дейностите от общинската програма за сексуална идентичност на 2025 година. Бюджет е много подробен, 66 страници, пълен. Използване във връзка с изпълнението на приоритетите и дейностите в общинската програма за сексуална идентичност на 2025 година, приета на сесия на Общинския съвет в Кралжа от
7 март 25 година. Работи се по следните основни приоритетни области: социална политика, образование, образователни, повишаване на осведомеността на обществото относно правата на децата, насилието на деца и формиране на активното участие в противодействието. Осигуряване правото на детето на живот в сигурна и безопасна среда, превенция на рисковото поведение сред децата. Създаване на условия за пълноценното използване на свободното време на отдих и развитие на способностите на детето, реализиране на дейността за кариерно ориентиране и консултиране на децата и учениците. Много разпределителна и съдебна система, която трябва да приемем. И по всяка точка от проекта за дневния ред отново давам думата на доктор Лешева, като председател на постоянната комисия по социална политика. Ще отчет на комисия за борба с противообществените прояви на малолетните и непълнолетни и общината за 25 година. Комисията се разглежда случаите, в които малолетни на възраст от 8 до 14 години са извършили противообществени прояви, непълнолетни на възраст от 14 до 18 години са извършили противообществени прояви, както и когато непълнолетни извършили престъпления с осъдени от наказателна отговорност по член 61 от наказателния кодекс. Трябва да се приема това годишен отчет. Съгласни ли сте да гласуваме? Това е отчет. Благодаря, доктор Лешева. Преминаваме към 6-та точка от проекта за дневния ред. Относно одобрение на годишния доклад за наблюдение на изпълнението през 2023 година за плана за инвестиционно развитие в община Стралджа за периода 2021-2027 година. Планът е изключително подробен, засегнати са всички области: здравеопазване, образование, всички приоритети са подробни. Той всяка година да прави такова доклад за този доклад. Ако имате някакви въпроси, тук вече преминаваме към съвместните заседания. Ако нямате въпроси, моля да гласуваме. Кой е за? Против? Няма. Въздържали се? Няма. Сега преминаваме към седма точка от проекта за дневния ред. Докладна записка от 18 април относно отчет за дейностите за изпълнение на дейностите, заложени в общинската програма за опазване на околната среда. Всяка година се прави такъв отчет. Има 6 приоритети, които са основно за опазване на биоразнообразието, зелената система, намаляване въздействието на климатичните промени, пресичване на отпадъчните води, вредните влияния върху околната среда и човешкото здраве. Ако имате някакви въпроси, Елеонора е тук, може да отговори по-подробно. Ако няма, моля да гласуваме. Който е за? Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приемате. Точка 8 от дневния ред. Докладна записка относно отчет за изпълнение на дейностите, заложени в общинската програма за управление на отпадъците през 2023 година. Целта е изграждане на ефективна устойчива система за прилагане за управление на отпадъците в община Стралджа за ограничаване на вредните въздействия върху човешкото здраве. Тази програма се разработва в съответствие с изискванията на националния план за управление на отпадъците, съобразена с Европейската стратегия за устойчиво развитие и за отпадъци. Имате ли някакви въпроси по този отчет за изпълнение на отпадъците в община Стралджа? Ако няма, моля да гласуваме. Който е за? Против? Няма. Въздържали се? Въздържали се.
Така, по точка 9 от дневния ред, докладна записка от Невика Вължева относно определение размер на основна месечна заплата на кмет на община Стража. Увеличението е поради удължителния закон, който отнася за всички, това увеличение трябва да се случи всички, но понеже заплатата на кмета минава по Общинския съвет, трябва да е предоставено. Определя се в размер на 2631 евро. Първи за 2026 година. Имате ли въпроси? Ако няма, моля да гласуваме. Следващата 10 точка, докладна записка от Атанас Киров относно определение размера на основни месечни заплати на кметите на кметска община Стража. Знаете, че кметските заплати на кметовете от населените места вървят заплатите на кмета и съответно техните заплати са променени. Ако имате някакви въпроси, ако няма, моля да гласуваме. Против? Няма. Въздържали се? Няма. По 11-та точка от проекта за дневния ред, докладна записка от Атанас Киров относно изменение на номер 69 от протокол номер 6 от 06.04.2016 година за определение на представител на община Стража в общото събрание на движение книжка Панска цел, внесена инициативна група Стража Сливен 2023 година. Има необходимост от актуализиране на представителството на община Стража. До сега е бил господин Атанас Киров, сега за представител се определя Александър Василев Станчев, заместник кмет на община Стража. Имате ли въпроси? Ако нямате, моля да гласуваме. Който е за? Против? Няма. Въздържали се? Няма. По точка 12 от проекта за дневен ред, докладна записка от Атанас Киров относно издаване на запис на заповед от община Стража в полза на Държавен фонд „Земеделие“ за разплащателна агенция, обезпечаваща авансово плащане за Сдружение и местна инициативна група Стража Сливен 2023 година, при спазване на всички условия, предвидени в наредба 4 от 2024 година и условията за изпълнение, приложение номер 2 към заповед 173 от 2025 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по интервенция и изпълнение на операции, включително дейности за сътрудничество и тяхната подготовка и правени в рамките на стратегията за местно развитие от стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 23-27 година. В полза на вида Стража относно издава заповед за авансово плащане до 2029 година. Това е целият аванс, който ще полага на пълен размер. Ако имате по-подробни въпроси, за по-подробно обяснение, госпожа Милена Стефанова може да ви отговори. Ако нямате въпроси, моля да гласуваме. Който е за? Против? Няма. Въздържали се? Няма. Следващата точка в проекта за дневен ред е докладна записка от Атанас Киров относно предоставяне на временен безлихвен заем от бюджета на община Стража на Сдружение с нестопанска цел НИК Стража Сливен 2023 по реда на член 104 алинея 1 точка 5 от Закона за публичните финанси. Това е стартиране на дейности по изпълнение на стратегията. Ако имате въпроси, на стратегическия план за развитие на земеделието в селските райони. Имате ли въпроси? За какво са необходими 40 евро конкретно? Ами, една ще до получаване на аванс от фондовете. До получаване на аванс от фондовете. Не трябва да е средства като чувки, въпросни, доплащане на възнаграждение на директори на СОП, имаме сток, плащане, офис, трябва да правим публично поддържане на сайта. Това всичко са разходи ежемесечни. Други въпроси имате? Ако нямате, моля да гласуваме, който е за,
Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приема се. 14-та точка от проекта за дневен ред. Докладна записка от 18 Киров относно изразяване на съгласие за кандидатстването на община Стралджа, член на регионално сдружение по управление на отпадъците на общините Ямбол, Среден, Нова Загора, Тунджа и Стралджа за рекултивация на клетка 1 на регионално депо Ямбол по оперативна програма Околна среда, по процедура рекултивация на регионалните пазители за отпадъци 2. Значи, към момента е приключила през 2025 година експлоатацията на клетка 1 на регионално депо за неопасни отпадъци на Ямбол и сега трябва всички общини да кандидатстват за рекултивация на клетка 1 по процедурата, която рекултивация на регионално депо за отпадъци 2. А турът въпрос е по-подробно ще ми обясни Леонора. Госпожа Иванова. Имате ли въпрос? Ако няма, преминаваме към гласуване, който е за, против, няма, въздържали се, няма, приема се. По 15-та точка от проекта за дневен ред, докладна записка от 18 Киров относно заявление с изходящ номер ТСО 380 от 09.03.2026 година от Флуар Чан ЕОД, град Сливен, представлявано от Петя Флуар Чан, качеството си на управител, до кмета на община Стралджа за допускане и изработването на КУП. Това е Флуар Чан и собственик на урегулиране служение на номер 1, представляващ се в град Стралджа. Желанието на собственика е да се опитите по следния кабелна линия с ниско напрежение, като съединяване на фотопотребна централа в производство на електроенергия. Обекта на настоящия проект е предельна кабелна линия, намещите в подземния ниво и извън административната територия. Ако имате въпроси? Ако няма, моля да гласуваме, който е за, против, няма. Въздържали се? Няма. По точка 16 от проекта за дневен ред, относно заявление с изходящ номер ТСУ 415 от 16.03.26 година от Мултитрейнинг ЕОД с седалище и адрес на управление град Ямбол, представлявано от Румен Александър Данилов-Соня в качеството му на управител до кмета на община Стралджа за допускане и изработването на КУП ПДД и изменение на общия устройствен план, касаещ съседни имоти, кадастралната карта на село Деница, община Стралджа, изменението на общия устройствен план да се състои в следните имоти, които са изградени, да се въведе нова устройствена основа производствена. Имате ли въпрос по тази въпроса? Естествено, магистралата е съправка, че се не се това не са. А магистралата буде има един хер, който прави ремонт на тази. Но това база, да, покоя от ето за друга. На това много интересно, той ще прави зарядна станция, с която няма пуста. Това е много компер на чисти истории. Не вие човек ще да прави фотомузична централа, която ще даде за този паралели и периодски. Да, дали сте сигурни, че този имот, втория, който е с 173 номер, е верен? Защо е така? Първият е малко Че там където са пренебрегнати. защото даваше, аз няма как да знам. Как се решите има? Да, не го видяха. Не може ли да, аз имам там 25 лика. Не се го взел с това, се го взел част от сигаретите. Какво се иска от нас, Николай? Какво се отнася? Те ще правят 5 зарядна станция на завод, 5 зарядна станция на КБД. Ето това не е трябва там, дето
Това значи да вие трябва, че се също спрямо. Знам го, думам, това ми познава много добре. И са си вече. Ние добре. Защото какво е решението на общинската администрация, кое е да се подкрепи? Да се въведе за нова устройствена зона, писано производствено. И да се допусне приемане на обща устройствена зона. Това много силно казано, нова устройствена зона, предимно производствена, там има, ако говорим, на оптико. Това има едно определено място, какво значи производствена зона, те са повечето от земеделски земи, те са променят статута, ако той се е променил на той него статута, си няма. Общинска зона ли ще въдежда? Това са заплата по теми да има там. И те са негови. Той, го няма, нали? Няма. Може да купят. Да, вие сте имащи. Значи да подкрепя да се разглежда освежението. Въпрос имате ли? Само го подкрепяйте, те замечания, да кажа. Ако нямате, моля да гласуваме. Против? Няма. Въздържали се? Няма. И последна точка от проекта за дневния ред. Относно доклад за изпълнение на общия устройствен план на община Стража и за наблюдение и контрол на въздействието върху околната среда в резултат от прилагане на общия устройствен план за 2025 година. Общия устройствен план на община Стража и екологичната оценка, която бъде с него, са приети още в 2018 година. По същество той представлява основа за цялостното развитие устройство на територията на общината. Докладът е подробен, назад имате на всичко, ако имате някакви имоти да описани назад. Някакви въпроси, ако имате. Ако нямате, моля да гласуваме, който е за, против, няма, въздържали се, няма, приемате. Колеги, само да ви съобщават на сесията ще кажем, но също година законно за възприятие на корупцията вече е в Сметната палата. Там ще подаваме.